утро, вейте твичери. 6 часа, в момента сме на реката. Чайте, вие, че изобщо не знам къде стъпвам. Преди нас имаше хора с челници горе на стената. Общо взето колегите са за от 5:30, не са спали. Пастъровата нова година, голямо нещо, откриването на Балканката. Е голямо събитие в рибарските среди, особено за пастърваджиите. Това за тях е като нова година и Коледа по две. Сега се надяваме да стане интересен риболов, да ловим доста големи риби, въпреки че ще има адски много хора на реката. За първи път попадате на канала, ударете червения бутон до него към банарията, а тези, които вече са се абонирали и ме писнало да им повтарям да се абонират, да ударете ни един лайк, да ни донесете късмет, да спасим капото и да ги разбием. Ай! Направих един вир човек, 3 часа съм седел в реката, копах с една лопата, правих, струвах. О, втора! На белио фиш, брат. Ай, Атлетико Мадрид. Бичит. О, прачлето ме кефи, брат. Та обаче по-злобно. Цецо, буцаните няма да излезат на тая вода. Въпреки че тая не е малка. О, направихме дабъл с Мишо. Браво бе, Васко, и ти ли бе? Дабъл! Дабъл пенетрейшн. Тука става нещо страшно. Дубле. Мога да кажем официално, че открихме. Дубле. А, дабъл. Чай, аз аж слизам да ги откачам. Само, че пищат тука аванси е нещо страшно. Ох, котио! Чай, че са яки. Хуй са и двете. Чай, слизам аз. Слизам да ги откачвам аз. О, брат, хуй са и двете. Много хуй. Женска и мъжка, държи по-насам. Твоята едва се е закачила. Чай да не се кръстоса. Ето го вулканица. Да слезна и аз, а? Гледай, моята, каква е бабица. Искаш ли я мерим? Ще я прибереш ли твоята в кеп? Е, нищо. Важното е, че я видях. Избега. Докато ние с Васко освобождаваме рибите и Цецо записа. Пак хубава същия сайз, 40-50. Аре, снимай се. Чакай се. Чудо, тази приказка. Това е размер. Добро откриване. Риби за 20 минути. Та е хуба. Къде ти взе? Там във вир. Вир. Откачи се. Ма беше хуба. Фанах скок. Та беше по-добра, брат. Майко, това ще скъса, бе. Да. Джабо ли джабо? А? Стане третата за 15 минути. Обаче туешката е много добра. Цецо. А, хубаво се гъни, да. Това е подиве, брат, ле. Та е по-голяма и нещо не се дава лесно, брат. Бичис, красота. Тая е хуба, брат, тая е хуба. Направо ги купардисваме. Тая е хубава риба, обаче не се е отказала, много спортна. Тая е женска, брат, пак на белата фишовица. Вие си играете с тия камоли. А? На бело фиш и предишната. Батко, това се сцепи от скоци. 10 скока. Стига. Взривове. Те, няма никаква асистенция. Никога няма с вас, момчета. Никой не ще се метне оряката. Тая обаче е разпърдела фиш. Готов ли си? Ще имаш ланшот. Тая е третата за 15 минути, която хващам лично аз. Това е за откачване. Да, има това за откачване. Батко, аз при се, ще те пусна. Не, тая мой да е по-голема, брат. О, добра е, бат Цецо. Направо се размазахме, хора, благодаря ви за лайка, явно че ни донесе късмет, шибнете по още 2-3 лайка, да ги разцепим и да фанем още някоя огромна буца.
И я ще фана. Пета риба. Провокаторчето направо ги пръскам. Но усеща, въпреки че е голям. Оха. Въпреки че е голям. Оха. Ей, къв як скок. Само не ми късай фишчето. Къв черви бе, брат. Сложи си класиката в началото. Стея фишме, да, не съм честен, верно. Читвам. И аз открих, мога хора, пия кафе в монтата. Ето тук и давам за слизан. Роден за пастър ваджия, но искаш да бъдеш токар. Та въдица, брат, как ги топи. Направо се на страх, за първи път имам пастър ваджийска въдица, дед да ме ке. Не, още не е готово. In the cap. Май да, брат, буца е. Буца е, щом пръчката не мърда. Буца ли е? Бебе ли е? Що се бори така? Я, защото... Откачи се. Откачи се. Откачи се, ама така се. А не бе. Ловете вие на камоли гаголи. Аз си лупам на белил. 6 на 1 на 1. Па не знам. Не оставам го да пропада и съвсем леко го тутра по дъното. Ма тая ми натисна кът голема, а не беше, нали? Фана ли нещо? Клен! Записа. И то тая е хубава риба. Другите пак стоят, тая ми е седма хора, другите са на по една риба. Какво ще ви кажа стратегията? Тая е хубава риба. Притягаме с аванса леко. Не трябва да навивате докато игра, това е наистина хубава риба. Удари на белия тролтюн, като цяло, само на бяло ми удря. Мисля, че ще се откачи. Не е хваната добре. Не тръска точно като типична пастърва. Или е много голяма. Въпреки че я видях и не е толкова голяма, просто е забила в някакви водорасти. Сега ще видим, лошото е, че кепа ми е при момчето. Иначе рибата не върви. Щом не скача, значи не е и... Може и да се е ковнала странично хора и заради това да върви така тегава. Но факт, че е хубава риба. Въдицата просто няма равна. Много ми харесва как ги помпи и ги мури. Ето. Айде, тръгна. Направо сме с два цивода. 100% не е за устата, да? Ох! Бичи е! Много хубава риба. Аре, бе! Защо не мога да я пребора? Виждам я, рибата не е голяма, а се бори много яко. Дали не е голяма? Само я видях как се въртна зад воблера, хора. Стой. Брутална риба. Оказва се, че този провокатор, аз мисля 3-14, че за тук да ще е твърд, той се оказа, че е точен. Ето, много красива. Хубава рибата е голяма, заради това не може да се пребори толкова лесно. Айде, не откази се. Беше дошла, но се отказва на бялото тротинче. Не трябва да се прави обратен ъгъл на въдицата. Много красива. Много красива, хубава. Освобождаваме рибката да си ходи, виждате. Ай към 50-ка, тулста 50-ка, хора. Така, хора, сега малко обяснения. На реката има над 40 човека. С тези, които разговаряхме, виждате, там се наредили, където бях аз, се наредили 7. Долу на Вира бяха 8. Моите приятели хванаха по една риба. Кисиовски е минал през цялата река, има един кефал. Тайната на успеха, първото, което беше, първо ги набара Цецо Какса с суве камолка. Кажи речи, още беше тъмно. Уве цвета проработи, той имаше удар. След това аз извадих една, след това той извади една. След това нещата обаче се промениха, те продължиха да ловят на камоли. Аз рязко смених и сложих фиш. Сложих фиш не за друго, защото е доста по-ясна и по-голяма хапка. Рибите са още е началото на сезона, рибите изобщо не са бодени и имат апетит да удрят нещо голямо. Докато малката, не знам защо, но факт, че я пропускат. Може би след месец-два те ще имат по-голям успех с камолите, отколкото аз с фиша, но сега със сигурност това се видя ясен резултат. Мятаме рамо до рамо. В смисъл, няма лъжа, няма измама.
кой хвана повече риби, аз хванах 7 риби. Сега смених тактиката, спрях да мятам на силикони, смених и мястото, на място, където не ходи никой, за да е по-тип. Та никога не трябва, като ви е клъвнало на едно, да продължавате на него. Винаги експериментирате, не гледате от другите, експериментирате, трябва да си имат ваши похвати, вие да си измисляте нещата. Леко оставяте силикончето да се провлачи по ръба на дупката и да слезе долу и да оставяте течението да го носи. Много важно линията да ви е опънат. Опънат. Мъглата не може да видите кога влакното ви спира, иначе се гледа кога влакното ви спре или се допира до камъче или риба, трябва да реагирате, защото иначе пускате. Много хора ми се оплакват, аз на силикон нямам риба, нямам калване. Тоест, вие имате много калванета, просто ги проспивате, повярвайте ми, защото на силиконите рибите кълват много повече, отколкото на воблери и блесни, защото по-естествено им се подава. Та много е важно воденето, ще направя специален клип за водене на силикони, защото доста и мои приятели не се справят добре с това водене на силикони, а то се оказва ключово за обяснение, ще има в отделен клип, че сам много ми се лови. Пази прозореца, ца Ванио, фанахте ли нещо, бе? Ама не е нещо, какво знах? Нема ли едри? Една 50. Трябва сме 46-я човек на Вира. То не пречи. Въпросът е къде са буците, цеца? Къде са буците, цеца? На реката се напълни с хора, може би има 200 човека в реката. Ние успяхме да бъдем на места, където нямаше хора и сега обедна почивка в 10 часа, след което се продължаваме и се бувкаме в джунглите. Как се изсипах там в течението, съм плетох този кеп. Имаме лек технически проблем, хора. Ключа на Цецо се прецака и не може да запали. С вас потръгваме да търсим ключар тук в града. Някой, който разбира от електроника. Сега отиваме към пазара. Е, тук е пазара, брат. Баяваме ключове за коли тук. Преди светиш, уж. Е, това е Цецо, да дойдеш от София, софийските майстори да не ти направят дистанционната и фонтана да ти го направят. Всичко точно, била е паднала батерията, уж са му е сменили читър. Хената си разбираше от работата и си я свърши. Сега отиваме да се гмуркаме, как вика Цецо, да се правиме на гусите, отиваме да търсиме големите пастърви или да капотясваме. Подарете лайк за монтанската ключарка, която ни спаси. Работи ли? Да, бе. Видели монтанската ключарка как ти оправи работа, а твоите тунинг приятели не могат да оправят един ключ. Ау! Къртим! Ударете един лайк! Продължаваме с риболова. Това беше ключово, защото ако не бяхме оправили колата, трябваше да ходим до София и да се приберем, а сега с Цецо ще останем още една вечер и утре пак ще ги размажем. Така че очаквайте втора част. Къде бе? Има да бъдем го. Обедна почивка ли си, какво? Да. Ядем боб и фасул. А, здрасти. Диво за работа. Здраво ми е да видя. Какво е положението? Екстра. Вие какво направихте? Аз фанах една американка, една балканка, той фана 5-6 американки. Да, но тия дребните. Те вече не са много дреми, е такива са. Да, не са такива, са такива. Силикони ли? Аз на фиш. На фиш. Ние само на клатушки. Е, на яри, една бяла с брукат има. Изпънал си ръцете. Не, не изпънал, не изпънал към 55, да. Знаеш какво става, като фана 40-ка става върица? А? Не. Аз SI-я пуснах, защото знаем, че тук са дребни и мога да си правя кеф. На най-горния вир. Тая си изстреля. А? Е, тука ме кефа тия, гледай какво става. Една след друга си. Мен за това ме кеф и гледай тая въдица какво става. Един червей червен такъв с прежда, ти трябва да ги... Значи по случайно съм го оцелил. Абе, ще стане мухар от мен. Глед. Човек ще скъса, ма не, ти трябва да ти дам да видиш какво усещането става тояга. Тия сутринта, къде беха по кило и половина, по две не дърпаха така, както с това, как го усещаш. Чакай поне тая да е геп. Браво в десетка. Браво е, Васко, и ти ли хвана, бе? Гално. Голям кеф, айде да връщаме обратно. Става, Глеко. Нека да че ти щупи. Трябваше на това мухарка много, на тази муха много, е. Айде тоя път. Ей, как се откачи. Абад, Васко. Оп. Айде, това беше големо, брат. Скъса, беше хубава риба. Сега гледайте какво прави тънкарата на Мишо. Още малко и ще щупи. Всеки момент.
Чакай, ще може да стане вайрал видео. Стой. Леле, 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 вижте какво значи обратен ъгъл на въдица. Леле, леле. Не знам как това не се чупи, човек. Сериозно. Това ви цепи. Оу, yes, baby! Оу, yes! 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 Хайде, бей! Чукни петъчета. Това беше хубаво. Аз само я видях, беше към 40-50. Глед, глед на каква риба и глед какво става в въдицата, бра. Като удари 40 и директно къса. Тя та, гледай, не можеш да я спреш, като фане течението и като те избуши некоя 40-ка и директно къс. Един път ме удари 70-ка на горния вир. Само не разбрах. Тък не се разкълва, човече. Абе, разкълва, то тук никога не спира, докъде не ги изядут. Удари ли ти, бе? Браво, бе. Не, та от малките. Та е по-цветничка. Типи рибка. Иво, ева да фанеш една рибка. А? Та ни е вече по десета на човек. Не така, бе, не така, не така. Изчитен карат. Кво ще кажеш, как те прави спрел, брат, някаква рибка педия, брата. Пак ли, бе? Браво, бе, машина. Ууу, тая. Е, тая, ще къс. Е, чай, то ти чакай, той няма контрол. Нави, че си вече са навия. Е, няма, той няма как да чака. Няма такъв кеф, брат. Чакай, че в момента я муря. Тук им направихме под... Ох, котио! Ало! Добре. След обедната почивка, като набоцахме 10-15 американки, сега слизаме надолу да провериме за някоя друга голяма балканка. Здравейте! Стана страшно, защото това е малко по-голяма риба, отколкото тенкарата може да я носи хора. И ако напъна може да скъси. Ще ми трябва. Даже не съм сигурен дали ще стигне. Малко ми е извън обсега тая. Не бе, аз като за обедна почив. Иначе сутринта с спининга лових балканки и викам чай там на шела са преджапали 150 човека. От спинингистите никой не ловеше нищо. Няма. Да, извадих танкарата, човек, и там не е на това вир на шела. 10 риби за 30 минути. По-приличен размер. Става просто по-малки. Ще ме кара да тичам сигурно. Няма мога да я докарам до кепата. Гледай, аз съм опънал сега, в момента ми е на макс. Тя ако... Е по-голяма. Не. Ако е по-голяма, директно къса. Да, ако не се усетиш на секундата да фърлиш въдицата и директно ти е скъса. С 0-12. А виждаш ли рибата вече? Да. Виждаш ли ти се, чува? Виждаме, да. Пани да видиш как опъ. Аз имам един приятел, ти сигурно по форумите знаеш Кирил Разаков, Кирил. Беше запален по тенкарите, страшна мама. Тук просто ако излъжиш с кепа. Ох, хубава балканка е, да. Нямаше да се справя да е кеп. Замина си. Ми резервните, иначе... Да. Уха. Никакви 0-12-ки, бе, луди ли сте, хора? Я съм с 0-12. Ама аз ако сложа по-дебел, ще ми щупи въдица. Еми, то на мухата е така, то те взима в краката. Воу. Я дай кепеца, бе. Или ходи я изложи пред мене. Но внимавай да не се усети. Трябва да я надхитриш. Защото никога няма се умори. Тя в момента не ни вижда. Виждаш ли къде? Чакай, стой, аз тия. Не, починава се тръска, изваждам я извън зоната и на комфорти. Глед какво прави. Изи гърл, добра ли е? Айде сега е твоят час. 40, не? Нали? Към 40. Айде, да, 40 си отсека. Не, играй грубо. Трябва финно. Айде, напънах я колкото мога максимум. Аз се горе, айде, давай сега, тук ти е лес.
Стой, сега ще ти я докарам. Седи грей се, сега от тук и ще ти я докарам. Айде сега вече си ти. Ей, в кепа ти влезна. Браво, брат, тая трофейната, тая по-голяма от предишната, бе, брат. Малко повече от 40. Та си е хубава. Това е хубав Балкан Джос. Това си е, виж, че ти пълни кепа, колко ти е кепа, брат. Какво е мътна водата. Дори не виждам къде стъпвам, затова вървя около брега. Така че ако пропадна в дупка, да мога да отреагирам и да се хвана. Дигнах една риба, видях я в мотилката. Ето тук виждате колко дълбоко става покрай дървото. И най-лошото е, че и се затъва отгоре на всичко. Така че трябва да сте много внимателни. Аз познавам мястото и въпреки това съм доста предпазлив. Съответно и рибите нещо не реагират добре на примамките. За разлика от сутринта. Е тук крака ми пропадна 40 см в тинята. Направихме хубав риболов и на обедната почивка на американчусите. Надявам се да ви е харесал, може да ударите. Оп, видях я. Видях къде скочи. Е там направи кръг. Е там рибата направи кръг. Хванах я, обаче не е голяма риба, хора. Да, не се тръска, да. Даже е напротив. Доста малко и то американка. Виждате колко красиво. Уникално красива риба. А, забравих да ви кажа. Изгубих си едната слушалка. От предишния комплект едната ми падна на язовира на Враца. За едни костурчета в клип, който така и не видяхте. А сега ми падна другата. От белия комплект. Сега ще имам една бяла и една черна. Как да си взема AirPods, като тези са ми скъпи. Те са ми като консуматив, пуша ги като цигари. Първи риболов с провокатора и с Ван Форда и от двете съм много изненадан. Този, който съм си взел аз е 3.14 и акцията му просто се обозначили, нито е превишена, нито намалена, даже такива по 2 грама ги мята и ги усеща. Аз с прибамките, за които работи и много добре бори рибите, както видяхте, сгъва, огъва се. Имаме по-добра акция, която ще хареса на повечето пастърваджи 2.10, но за мен 3.14 именно за тази ръка е просто въдицата, която искам да имам с титаниеви водачи и съм наистина впечатлен, защото другите са ми винаги били метици. Тая една идея по-твърда и ми пасна идеално. Просто си е правена за мен 3.14, ставаше ги лова тук. Ван Форда просто ме изненада, уникална макаричка, прецизен аван, всичко, което може да искаш от една макара, като страдик. Нямаше как и да се очаква друго от Ван Форда, наистина доста добра макара. Общо взето, тъкъмите доста ми допаднаха, отивам при Цецо и при... Най-добрите дюнери в Монтана. Ай, бъдичи, ставам. Ще пробваме първо дюнерчета, утре ще закусиме с едни бургерчета. Ще пробваме, и са тук на ваше разположение. Ти си ми точно до това, бе. Точно до хотела. Ама аз тук не съм си там жал. Тъкво се сходи зад мен, ако ми спадна някоя камера или телефон. Що е зле на петия етаж, бе, брат? Таласка, той хотел е празен. Лукс, батко, лукс. Денят приключи. Утре ни очаквайте отново с включване, но сега рестартираме батериите. Изсушаваме се. Цял ден бяхме във водата мокри, валеше ни дъжда. Пожелайте ни късмет за утре, ударете един лайк, споделете това видео с приятели. И до следващия път, твичери. Оставям ви с това как ще направим бърз сет, а ако искате да видите примамките, с които лови, може да видите линкове в коментарите или в описанието. Ай!